Родена съм през 1956 година и ще ви разкажа моите спомени за социализма в България. Баща ми е бил комунист и поради тая причина в нашия дом имаше история на БКП, история на КПСС, дори история на Китайската комунистическа партия. Поради тази причина, когато бях на 31 години, станах член на Българската комунистическа партия, но в течение на годините бях разочарована от фалшивите лозунги, от фалшивите идеи, които се проповядваха, и в 1990 година, когато трябваше да се запиша в БСП, не го направих. По това време хората нямаха възможност да изразяват свободно собственото си мнение за партията, за държавата. Общо взето, всяко мнение, различно от натрапеното от Българската комунистическа партия, не само, че не се приемаше, но и се наказваше. Имаше доста доносници, сътрудници на Държавна сигурност, които докладваха на властите всяко свободно мислене. Затова хората се страхуваха да го правят публично. Провинилите се даже бяха изпращани в затвора. Сигурно сте чували за лагера, по-скоро концлагер Белене, където са депортирани противници на комунистическия режим и много от тях са загубили живота си там. БКП оказваше влияние върху всички сфери на живота, включително и на личния живот, но в моя личен живот аз не съм го допускала. Пропуснах да ви покажа моята членска книжка от БКП. Запазила съм си я, защото това все пак е етап от моя живот. Ето какво представлява партийната книжка. Нямам преки наблюдения от другарски съд, но съм чувала, че той се е използвал за превъзпитание и дисциплиниране на хората съобразно партийната политика. С две думи казано, това е било колективно опозоряване и засрамване на провинилите се. По време на социализма, особено в детските ми години, ходихме бедно облечени, то нямаше и голям избор на дрехи. В по-зрелите ми години си спомням, че имаше модна къща Валентина с по-модерни дрехи, но те бяха доста скъпи за обикновените хора. По принцип не се гледаше с добро око на хората, които се стремяха да бъдат облечени модерно. Като морален упадък се считаше, например, късата пола на момичетата. Даже сътрудниците на Държавна сигурност слагаха печати на коленете на такива момичета. Също косата на момичетата трябваше да е сплетена на плитка или вързана на опашка и всяка по-бухнала или по-модерно оформена коса беше повод за наказание. Възродителният процес. Сигурно сте чували и учили за него. Той се проведе под предлог за приобщаване на българските турци към делото на социализма в България. Най-общо казано, това е принудителна смяна на имената на българските турци с български имена, забрана да се говори на турски език, насилствено ограничаване на техните традиции и обичаи и изповядването на тяхната религия. По единствената тогава телевизия и национално радио не се коментираше този процес, но събитията се преразказваха от хората. Знаеше се, че става нещо ужасно, че има убити хора. Но ви уверявам, че обикновените хора не одобряваха възродителния процес, не бяха настроени срещу българските турци и знаехме за изселването на хиляди турски семейства в Турция, но открито никой не изрази несъгласието си поради страх от репресии.
По времето на социализма беше задължително да се гласува. Кандидатите се определяха от кадрите на БКП и по принцип изборите се печелиха с 99% от БКП. Публична тайна беше, че има хора, които не желаят да гласуват и които не одобряват кандидатите, но от страх от репресии не можеха да го покажат публично. Философията на партийните кадри беше: или си с нас, или си враг на народната власт. По това време нямаше възможност хората да сменят местожителството си. Това ставаше много трудно, със специално разрешение жителство, което дава право да се смениш населеното място за живеене. Дори съм чувала, че заради жителството е имало сключвани фиктивни граждански бракове. Почти нямаше достъп до населени места близо до границата. Това ставаше с така наречения открит лист, разрешително от МВР, който се издаваше след обстойно проучване дали човек е благонадежден и няма да избяга от социалистическия рай, в кавички, в чужбина. Болшинството от хората бяха равни, но в бедността, в ограниченията, в лишенията, като привилегиите бяха за партийните кадри и техните семейства. Привилегиите им бяха в областта на образованието, здравеопазването, достъпа до нова кола, до ново жилище. По времето на социализма нямаше безработни. Всички работиха. Работната седмица беше 6-дневна, като в събота се работеше до обяд. Но престижните професии се практикуваха само от хора с протекция от партията. На отличилите се с високи резултати в работата се даваше званието ударник, т.е. работникът изпълнява трудовите си задължения по образцов начин и е пример за подражание за останалите. Има висока производителност и високо качество на произведеното. По правило, ударникът трябва да идва на работа на време, да води тих и спокоен семейен живот и да е верен и предан на народната власт. Между впрочем, реципрочното звание при учениците беше отличник. Почти не се работеше на частно. Хората разполагаха с най-нужното, за да живеят. Дрехите, храната, мебелите, електроуредите, само най-нужното. Призадоволени бяха само партийните кадри и техните семейства. Не може да се отрече обаче, че тогава хората се чувстваха защитени от МВР. Така наречената милиция вдъхваше респект и никой не си позволяваше неуважително отношение към органите на реда. През социализма имаше детски организации за възпитание в дух на патриотизъм и вярност към идеалите на БКП. От 1 до 3 клас децата бяха чавдарчета, от 4 до 8 клас бяха пионери, а средношколците членуваха в комсомола. Вие считате тези думи за срамни и лоши, но аз имам добри спомени от това време, спомени за бригади, лагери, приятелства, спорт. Образованието и здравеопазването бяха достъпни и безплатни. И отново партийните кадри и техните семейства бяха с привилегия за най-доброто. Учителите бяха уважавани и вдъхваха респект. Учениците с лоша дисциплина бяха наказвани, знанията бяха трайни. Спорта беше на почет. Всяка сутрин в училищата се правеше така наречената физзарядка, флашмоб с физически упражнения. Организираха се много състезания и децата наистина спортуваха. Предпочитаните училища бяха техникумите с усвояване на професия.
Във ВУЗ отиваха учениците с най-висок успех. И отново децата на партийните кадри бяха с привилегии. При социализма имахме достъп до библиотеки, изложбени зали, картинни галерии. Масовото развлечение беше ходенето на кино. Слушахме само българска музика. Аварията в АЕЦ Чернобил в 1986 година. Партийното и държавното ръководство в България престъпно премълчаха за аварията. Българският народ не беше своевременно предупреден. Не бяха взети навременни мерки. И то само да не се засегнат интересите на СССР. Няколко дена след аварията имаше кратки и лаконични съобщения, без много подробности. Всички бяхме оплашени и стресирани, нямахме информация, страхувахме се за здравето на децата си, за здравето на всички и последиците от това престъпно премълчаване ще ги виждаме дълги години, за жалост.